Здравейте хора от YouTube, днес ще имам клип на МТА Free Server. Ето я колата. Нищо, че я показва. То, в смисъл, мисля, че няма хора. Да, само аз съм. Но мисля, че влезе още едно момче. Ghost Killer. Ще влизаш ли? Аз влязох, бе. Не си, бе. Как да не съм, бе? Да, вляза. Опа. Шиба на коларе, бе. Къде ме пусна, брат? Къде ме пусна? Във втория град, къде искаш да те пусне? Чай да взем. И аз почвам да снимам. Окей. 3-1. Здравейте хора, аз съм Ghost Killer и днес снимам на МТА